Здравейте на всички, аз съм Слизен, това е следващия епизод на Акинатор. Дори не сме играли Акинатор, пак започвам да играем. И до годините пише, че тук аз съм на 9. Плей. Кой да търсим Джидо Джи, защото е най-много игра на Акинатора. Някой като жада въобще с не игра, че бре, ама не момичи. Да. Майнкрафт, да. Не! Да, геймър е. 3 милиона събс. Не. Даже няма и 100 000 съба. Не е. Европа. Е, да, континент. Не, той е в Дания, бе. Той е в Дания, бе. Да панар. Не. Не. Дай. Не Дания. Глоус. Не. Bad words. Май не. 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 Не, Roblox не е почвал. Румънец не. Ефт Хамден. Тук пише нещо. Vamos buscar. Не. Да, има коса. Има коса. Няко Роберто. Какъв тосо е? Ти ли го знам? Но можем, ако можем да намерим Джидо Джи. Абе, не бе, баси. Джидо? Долна черта, Д. Джидо долна черта, Джи. Даниел. Ютубър! Пягайн. Бъде доста малък типа. Бърчи! Натисни ще свършите. Му с ютубър, да, ютубър. Няма, да. Да, геймъри. Make Minecraft videos, да. Знам ли го, бе? Би трябвало да го... не. Да, знам кое е това. Знам кое е това. Ето и с нейм грим. Не. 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 Краси. Не. Не. Ще го познай. Не. Не научила. Не. Стига, бе. Не. Добре, хора, с ваши игра да клим, да ви хареса. А така, вече го оставили под коментари, се абонирайте за моя канал. Това ви се не замислите клип.